Скъпи колеги, чест е за мен да ви посрещнем в тази зала. Да бъдем всички заедно. 25 години образователни технологии са всички вас. Позволете ми, когато казвам тази годишнина, да не се чувствате стари. По-лесно звучи, когато кажем четвърт век, нали? Друго е да кажеш 25 години, а някои от вас са почти от началото тук и градим заедно образователни технологии. Позволете ми всички, преди да се забавляваме тази вечер, да кажа голямо благодаря на Бог. Благодаря на Бог за това, че се роди тази идея, защото тя идва отгоре. Благодаря на Бог, че ви има всички вас и всички вярвате в това, какво означава идеята на образователни технологии и духа на образователни технологии. И именно защото благодаря, днес искам да кажа Божията ти милостив към всички, които са тук в тази зала, към семействата им, към децата им, към всички, които не са толкова работят в образователни технологии, към всички, които са минали през образователни технологии и тези, които ще изучаваме на ум, на разум, на знание. Скъпи колеги, наистина е много вълнуващо за мен да говоря за всичко това, но аз искам да ви напомня откъде тръгнахме. 89-та година едно момиче, 6 години по-малко от мен, ми се довери и стана моята първа ученичка, която аз подготвих по география, за да видя дали това, което реших да правя като учител, да променям света и начина на преподаване по география, може да се случи на по-високо ниво. Благодаря от сърце на Вили Борисова и я каня първо да дойде при мен. За това една бяла компанка, символът на образователни технологии. Благодаря на Вили, че е част от екипа на образователни технологии, откакто е завършила география. Благодаря за това, че е перфектен преподавател и в нашето основно училище. Тази идея, скъпи колеги. Мина всичко и аз си мислех, че мога да продължа да си давам частни уроци по география. Но тогава Румен, който има дълновидната мисъл и преценява всичко, което на мен ми се върти в главата, каза, че трябва да направим нещо по-различно. Трябва да направим темите, да ги напишем. Аз си мислех, че ще работим с пишеща машина, той ми говореше за компютър. Какъв компютър 90 години такова нещо нямаше? Намерихме, припомням ви едно флопи, за което платихме найем с последните си 2 стипендии. Сложихме го в един правец и не знаехме как се включи и как се работи на клавиатурата. Штракахме с по един пръст, докато не дойде една моя братовчетка, която работеше като машинописка, само казваше, къде ми е тая ръчка, за да върна на ентър. Беше много трудно, но така набрахме темите. Когато темите бяха готови, те трябваше да бъдат отпечатани. Затова сега е до момента да ви кажа, че искам да посвета този дух на тази вечер, на моят баща, който не може да доживее да бъде сред нас сега, но който е част от всичко това, което създадохме заедно с вас. Тези от вас, които сте идвали в домовете ни, тези от вас, които сте спали в нас, знаете как ви е посрещал дядо Сашо. И аз днес искам да кажа на здраве за първата книжка по география, която баща ми зачи с сбор машината, стълчета и залепи колиците с C200. Моля на здраве! И когато книжките бяха готови, тези книжки трябваше да бъдат продадени. Как да ги продаваме, когато никой в Софийския университет не ни учеше до това? Търсех източници, откъдето да се науча и разбрах, че трябва да има послание. Как да продавам тези книжки, когато аз живея в село Бистрица? Румен от град Видин дошъл, взел на мен софиянката. С градските и селски автобуси, как да стигам до клиентките? И клиентите, до родителите, кой не познава нас? На всичко отгоре имах на хасата да си напиша името отгоре. Много добре се чеше за книжката и изглеждаше добре. Тогава безкрайно много благодаря на Стефан и на Бойка. Бойка, моето приятелство, детинство, най-близката приятелка до мен, които тогава ми подадоха ръка. Те имаха телефон. Симеоново се развиваше по-бързо от Бистрица като село. И когато им дадох посланието, бяха го научили в Исус. Не сред всички вас, не само искам да ви благодаря, а да ви помоля за това и да ми простят, че клиентите са някои 6:30 сутринта, защото виждат обявата в посланете, защото решават, че тази обява просто трябва да краднат продукта. Затова те вдигаха телефони в 6:30.
Благодаря ти, Стефани Бойка, елате при мен да получите капаката на посвятка за това. Друго си да предложиш безплатно към това, което плащат. И за днес говорихме за това. Когато мина първата година, колеги, на 1 май 1990 година, ние с Румен продадохме първата книжка в кафе Сладкарница Пролет, една посолна сладкарница, която съществуваше до Софийския университет. Там карих клиентите и ги черпех така в посолна обстановка, за да създам имидж и да продам съответно първите книжки. Бях завинала много благонадежна физиономия, защото идваха до Бистрица да ги уча безплатно. 38 продадени книжки в края на кампанията, когато свършва кампанията, и 32 души приети за кандидат студенти в УНСС и в Софийския университет. Моля за вашите аплодисменти малко скромно. Втората година започнаха да ме търсят по препоръка. Отново Румен казва, виж какво, Мария. Не мога да се прибъда в къщи, не мога да си влеза да ям. Има хора в туалетната, на стълбището, в хола, едни стоят навънка да пушат, това не нищо не прилича. Просто намери някой, с който да го правиш това нещо, това няма как да стане. Както Румен е моята велика идея, ще давам на някого, откъде да къде, аз съм си го измислила и аз ще си го правя. Добре, но като преспах, се позамислих, че имам един красив колега, Краси, който пътуваше в съседния автобус до село Шлезница. Беше ми шеф, консумолец на бригадата в Бойчиновци и ми се правеше на много важен. И аз реших, че ще се преодолея целия си срам и ще се опитам да стигна до него и да го поканя. Вече беше женен за съпругата си Катя, веднъж го срещнах дори в автобуса преди още аз заслужения и разбрах вече, че дори чака и бебе. Така че реших, че той е подходящия човек. Благодаря на Краси, че прие и че най-лоялният дългогодишен служител. Нека с чест заслужава го да управлява неговото училище образователни технологии. Краси, заповядай. Тогава решихме да открием и първия си офис. Спомните ли си, колеги, някои сте тук в началото до умопробните бараки в Пирогов, когато Краси и Румен изчистиха стаите, в които преди това се беше заварявало, но ние направихме един уютен офис. Тогава едно момиченце, което бях готвила 93-та година в Бистрица, казва се Снежанка Бочева, ми се обади и каза: Мария, искам да бъда учителка, но никой не ме научи на нищо. Може ли да идвам при теб на стаж, за да тръгна на работа в училището? Казах ли с нея, желай, ще ми помагаш. Купуваше ли кафе, маркираше ли темите, почистваше с мен офиса и накрая реших, че е най-подходящо човек да поеме менеджерството на офиса. С нея ще заповяда с тези си екип менеджерство на офиса. Yeah.
история. Важното е, че тук има много историци, които създадоха историята. Но сега ще мина през колегите, които написаха тази история с продуктите. Ако уважаеми менеджери ги нямаше всичките тези колеги, които дойдоха, започнаха с по едно дете в образователни технологии, които ни повярваха и започнаха да работят без да знаят какви пари ще вземат, дали тези идеи ще бъдат продадени. Просто гледаха мен отсреща, аз им говорих разпалено и те ми повярваха. Позволете ми да започна с Мария Божанова. Мария, заповядай. Няма да се правя познатите идеи, това е поставено чарите на сега днес. Моля колегите по български език, които работят с Мария в седми клас, Кати и Маланка, се ще предлагат при мен. Биологията, а Обеда, която също дойде и по много така незрачен начин подходи, казвам незрачен, защото беше страхлива, пършлива. Имаше други гуру преди нея, но тя се показа и в момента това е един от най-успешните продукти във всичките ни офиси, биология и химия. Моля Марина и Обеда да дойдат при нас. И така стигаме до най-търсените предмети, които тогава бяха действително нещо трудно постижимо. Чуждо езиковото ни обучение. Съжалявам, че тук днес имаме само английски език представители, но колегите другите са възпрепятствани, но моля ви силни аплодисменти за Галя, която постави началото на цялото направление на английски език. Искам да благодаря за Галя пред всички вас, защото пред всички тези години това е един човек, който ни подкрепил винаги с идеите. Един човек, който е работил и с едно дете. Един човек, който научи много други учители да работят като нея. Благодаря ти, Галя. Много това да говоря за чуждо езиково обучение, да направим бурни аплодисменти за Светла Петкова, която не е тук, за Роси Манко също. Колеги, които мислят да са поставили началото на немски и испански език. А също така и Доня Николова, но не след малко ще я извикам, защото при нея има вече друг поприще в кариерата. И така, колеги, когато създадохме всичко това, един от най-търсените продукти, продукта, на който също много залагаме, това е български език и литература за кандидат студенти и матура. Моля аплодисменти за Кирил Величков. Академичен менеджер, уявен, изключително уявен служител на образователни технологии. И преди да покажа компанията, искам това малко да го превърна, защото форумите не само говорят за Кирил. Нази вечер клиентите ме търсят в 9:40. Представете си, това е 10:20 вечерта. И майката ми пита, искам да ви попитам, малката ми дъщеря вече е 12-ти клас. На всяка цена да бъде при Кирил Величков. Моля ви се, може ли още сега да ми запазите място? Обещайте на жената, че Кирил Величков ще учи детето ви. Кирче, благодаря ти за всичко. Мисля, че предметите почти ги поприключих, няколко да не съм пропуснала. Колегите по математика, за съжаление, липсват, така че аплодисменти, така виртуално, за Любка и за Валя Писева. Сега, уважаеми колеги, преди да премина нататък, карам поред на събитията във фирмата. Когато от 93-та година вече работех и очаквахме тогава Сашо беше на път, тогава ми се обади една дама и ми каза, че е от Пазарджик. Каза ми, че нейни ученици са донесли някаква страхотна книжка и тя много иска да си купи този учебник и преподава в ЗИП. Каза ми да дойде веднага при мен. Няма да забравя, когато се срещнах с Ваня Апостолова. Тя покори ни огромни очи, когато ми казах, че категорично няма да преподава по тази книжка.
на учениците си. Аз ще им я продава. Ваня и Емил, двамата заповядайте при мен. Защото ми апостола е една неотлична подкрепа до Ваня. Първият ми опис, първото излизане извън София е в Пазарджик. Кой как е възникнал, аз ще кажа така, както са седнали при мен. Един от най-скорошните офиси и последователи, това е офис Ямбол. Ваня, заповядай. Благодаря. Вие господин Клемичев, не знаете ли какво означава да създадеш офис, да създадеш имидж в градове като Ямбол, като Търговище, като Разград. Така че тези хора действително заслужават вашите аплодисменти при излизането при мен. Заповядай, Ваня. Нели, вярва. Офис Търговище. Държа да ви кажа, че това е офисът с най-висок пиар сред клиентите на образователни технологии. Дължим го на менеджера. Офис Оплич. Успешно проектът е така и продължава да взима този офис. Офис Шумен. Кати и дами, заповядайте. Винаги така продължавай да водиш този офис.
екип. Русе, Галя и Юлия покажат при мен. Офис, от който трябва да развием още много направления и да подкрепим тези колеги да работят още по-успешно, имат нужда от нашата подкрепа. Моля за вашето подкрепление. И сега отивам към Северо-Западна България. Моля офис види да дойдат при мен колегите. Един труден офис, изключително в труден регион, но колегите държат нивото там. Благодаря ви, Данчо и Ильяна.
Мария Съповядник, благодаря ти за доверието и за всичко, което правиш за Бето училище. Петя Андреева, ръководител на управление на тематика от тази година и изцяло на работа в Основното училище на образователни технологии. Забрави за Държавното училище на работа. Заповяди, Петя, ти благодаря. Руми Спилова, ръководител на английски език, 50 души сертифицирани на Тембридж в Основното ни училище по управление на нейния труд и на екипа ни. Видях, че кога ли Галя, защото е нейната учителка, заповядай. Благодаря ти, Руми, за все. Цецка Николова, академичен менеджер за направление начално образование. И първата ни учителка, която изведе първият ни випуск. Заповядай, Цеце. Ви съм пропуснала някой? Някой да поканим при мен, мисля, че няма. Колеги, искам още веднъж да ви благодаря, че сте тук. Още веднъж искам да ви благодаря, че ви има. Нека образователни технологии да продължи още дълги години. Някой казва още 25. Друг казва, не знам си за кога. Моята дъщеря Михайла от време на време ме пита: мамо, ти като се пенсионираш, кой ще управлява образователни технологии? Казах ми, чакай да се пенсионира пък тогава. Затова искам да ви кажа, когато на един човек, който бил на 50, му казали: айде да изкараш до 100, той е казал: аз искам до 120, защо се пъркаш на Господ от работата. Така че, колеги, толкова колкото Господ е казал, нека да бъдем заедно. Нека да и ядиме, както се казва. На здраве за всички, с тази хубава песен, която винаги се пускаме, ако си дава, защото всички давате достатъчно. На здраве!